Поздравления, огромен успех, как се чувстваш на българска земя? Много по-щастлив, отколкото на италианска. Посрещането беше страхотно. Изключително съм благодарен за шанса, който имах и за страхотните емоции, които вие ми донесохте още от кацането. Благодаря ви. Как оставаш толкова спокоен и след малкия финал и сега усмихнат, позитивен, все едно нищо не е било? Ами случи ми се нещо много хубаво. Какъв да бъда освен позитивен? Вашия спорт има ли подкрепа от държавата? Да, много сериозна подкрепа. Изключително съм благодарен. Смея да твърдя, че ние сме в най-добре функциониращата федерация в българския спорт. Имам опит с много такива. Единствената, в която не съм бил, е тази по художествена гимнастика. Ще ме прощават момичета, ако не съм ги лъжил. А как съчетаваш ученето за ветеринарен лекар с сноуборда? С много дисциплина и старание. Колко олимпиади си планирал от тук наследни? Ти си млад? Ами, нашия спорт позволява голямо спортно дълголетие, ако Господ ми дава здраве и нещата върват по план. Има състезатели в Световната купа на 45 годишна възраст. Надявам се да имам късмета да стигна до там. Това са още 5 олимпиади. Има ли рекорд, който можеш да постигнеш по брой олимпиади? Не съм мислил в тази посока все още. Твърде ми е рано. И в тази връзка Какво се относно обсъжда новината за сред- премахването на паралелния янски слалом в следващата олимпиада. Положението изглежда много оптимистично. Смятам, че направихме едно страхотно състезание. Показахме истинското лице на нашия спорт в един страхотен слънчев ден, както си говорихме още преди олимпиадата, че ще стане. Смятам, че съдбата беше на наша страна и ще се вземе в предвид страхотното представяне на спорта, конкурентността му, изключителното вариабилност от страна на нациите. Имаше 5 различни нации на подиума, 20 различни нации в финалите при мъжете и при жените. Изключително състезание. Смятам, че сноуборда ще остане олимпийски спорт и всичко ще бъде наред. Те и неведнъж сме си говорили с теб колко е важно да си комплексен състезател. Ти си беше точно това. Малко по-голямото предимство в фотофиниш от това, че си комплексен състезател, тренираш много видове спорт и си една идея, да кажем, по-късно, че се оказа от ти, би беше човек. Тук по-скоро генетиката имаше роля, защото ръцете ми са по-дълги. Това е добре. Какво си мислеше, когато чакаше да минат тези секунди с фотофиниш? Ами, мислех си, че съм загубил и ще изтръгна с четвъртото място, защото мисълта да съм трети, а пък после да се окажа четвърти, ще е твърде деструктивна, така че просто убеждавах се, че съм четвърти и когато бях трети, бях още по-щастлив. А смяташ ли, че можеш да се явиш на олимпиади като спортист от друг спорт, който практикуваш? Това е много амбициозно. Ако ми бъде подарена такава емоция, ще бъда много щастлив, но нека за сега се ограничим към сноуборда. А какво следва от тук насетне? От тук насетне следва кратка почивка, един изпит по микробиология, седмица в университета и още 4 старта за Световната купа до края на сезона. Подготовка в Банско, разбира се. Как ще посрещат колегите в университета? Ами със сигурност ще бъдат щастливи. Колегите ми, преподавателите ми, те всички викаха за мен, изпратиха ми поздравителни адреси, бяха изключително щастливи и вярвам, че ще се радват много. Като насещате да си това и сигурно да се надявам на Изключително съм щастлив, че имах възможността да го направя. Това е голяма гордост, както за мен, така и за цяла България. Благодарен съм и също съм благословен, че имах възможността да ни донеса, да прекъсна това чакане и се надявам, така от първия ден на Олимпийските игри започнахме с медал, да ни върви по вода и деца вика да ни е накъдем, от тук насетне за още по-добри резултати. Сега си световен шампион за мъже, бронзов медалист на Олимпийски игри, печелил си вече и подиуми в Световната купа, къде си постигат вече твоите мечти, защото предишната, когато говорихме, беше в Олимпиада. Ами от тук насетне съм доста по-спокоен, защото това, което в личен план още от дете съм искал да постигна, медал от световно първенство, медал от Олимпийски игри, имам невероятния шанс и късмет на възраст от 20 години да съм направил, така че от тук насетне за мен всичко е бонус. Ще се радвам, ще преследвам всяко състезание, ще се боря за победата, но как да кажа, апетит идва с ядене. Каквото каза Малена, веднага след края, сигурно съм, че тя е била по-развълнувана, отколкото ти. Беше много развълнувана, много емоционална, толкова емоционална, че почти не разбрах какво ми каза. Благодаря ти много. Благодаря.